университета. Тази вечер е особено важна за българската поезия. Не че в този ден на някой написал нещо, това ден на вълнение, а защото в този ден българската поезия се записва всяка година, тя записва своята календарна година. На практика 21 години са една генерация, смяната на една генерация. И след време литературните историци неименно ще говорят за това време, като времето, в което Божена Апостолова е правила летописа на българската поезия. Това са, може би, в момента силни думи, но те ще стават все по-нормални и по-естествени с времето, защото махнете тази награда, махнете рекапитулацията, която се прави за политическата година, положение на 21 години, и ще видите, че всъщност няма да има летопис, няма да има записване. Защото журитата, каквито да са били, по една сметка, качеството на една поезия е по-силно от всяко журита и 99% съм убеден, че изборите винаги са били правилни и са отговаряли обективно на най-доброто. Тоест, ранглистата на това почти четвърт столетие е правилно благодарение на Божана. И това са моите думи на достойно ес към нея и искам да я попляскаме, защото без нея това нещо няма ще се случи. Тя говори за усилията, които коства връщането на тази награда по отношение на финансовия ресурс. Аз ще направя само една съвсем кратка равносметка. 21 години по 15 000 лева, това е повече от 300 000 лева. Ако някой депутат чуе, че някой човек е дал 300 000 лева или цялото народно събрание в купом, аз мисля, че те просто не знам как ще предпочитая работа. Тоест, такъв жест огромен правят малцина. А сега да кажа някои думи за нашата работа. Първо мисля, че журито се свърши перфектно работата. Аз имах партньорство с едни изключително коректни, честни, задълбочени умове. Беше трудно, защото тази година имаше изключително силни книги. Имаше голямо стълпяване на успешни, би казал, много по-силна дума от успешни книги, поетични. В началото се бяхме ориентирали към една по-широка номинация. В последствие редуцирахме се пак, това не е масов крос. За съжаление, просто така се случи. Ако беше друга година, може би тези имена, които бяха отпаднали, защото се случват в номинациите. Това, което казва Божана, и с това ще приключа и ще кажа само с по една дума за всеки един от авторите, които считам като мое определение. Ще кажа, че действително тази тенденция, поезията да слиза и да ходи на цялото дело, т.е. да влиза в една по-пешеходна формулировка, на по-билетристично писане, тази година матрицата беше разбита и имаше блестящи поетически послания и книги. Ще кажа по една дума за всеки един от авторите. И ще дам думата на Митко Новков, който пространно да се спре върху авторите тези книги. Ще ги чета в азбучен ред. Аксения Михайлова, казвам само в класа. Валерий Валериев, Разлом и събиране. Владимир Попов, Болка до стон. Илян Любомиров, Енергия. Кирил Василев, Надвесване над бездната. Людмила Балабанова, Равноденствие на самотата. Рене Карабаш, Вивисекция на чувствата. Искам да спомена още и 4 имена, които останаха извън тези номинации, но книгите им бяха много силни. Това е Иван Сухиванов, Владислав Христов, Зоя Маринчева и Лора Динкова. Митко, ти си.